група държави в защита на устава на ООН, в която заедно с Русия са Венецуела, Иран, Китай, Северна Корея, Куба, Никарагуа и Сирия изпрати обращение до генералния секретар на ООН Антонио Гутериш, с призив за премахване на едностранните санкции, които възпрепятстват усилията на държавите в борбата срещу вируса COVID-19. Припомняме, че Русия последователно се противопоставя на използването на едностранни ограничения, които са в разрез с нормите на международното право и причиняват значителни щети на социално-економическото развитие на държавите. Външното Министерство на Русия заявява, че международните ограничения, наложени от Съвета за сигурност на ООН, не трябва да бъдат спирачка в борбата срещу пандемията. Режимите за санкции на съвета за сигурност предвиждат изключения от хуманитарен характер. Необходимо е тези механизми да работят безотказно и да не се провалят поради политизирани постановки на отделни държави. Редно е да отбележим и че на 26 март Русия внесе в Общото събрание на ООН е инициатива за приемане на декларация за солидарност в борбата с коронавирусната инфекция COVID-19.